вашето впечатление след края на дебата? Както казах, едно излишно упражнение. Не можаха да използват опозиционните партии дори за предизборна пропаганда това събитие. Всички тези въпроси, които бяха повдигнати, са били дискутирани включително в парламентарни формати многократно. Нямаше чуваемост на доводите, които ни излагахме. Те имат известни мотиви, ние даваме доводите, фактологията. След това си повтарят отново опозиционните депутати тяхната теза, без да се съобразяват с това каква е фактологията. Общо взето загубено време за мен. Единствената полза е, че тези от нашите граждани, които искаха да чуят, да разберат малко повече от това какво прави правителството в областта на отбраната и националната сигурност, са имали тази възможност за, да кажем, 20 до 30 минути от целия дебат днес. А прогноза как ще завърши гласуването? Очаквам да не бъде гласуван този вот на недоверие. Тоест да продължим. Вина за този вод на недоверие. Питам заради цялата там ситуация с обезвреждането на дрона, други такива случаи. Имаше няколко скандала, свързани с отбраната в рамките на няколко седмици. Ами каква ситуация с обезвреждане на дрона? Аз мисля, че дрона го дискутирахме достатъчно добре, в съгласно процедурите, екип от военноморските сили, начина по който те предписват, подготовката, която имат и средствата, които имат, с облеклото, което имат и избрано подходящо, независимо как това изглежда на хората, които стоят на дивана и четат Фейсбук, с подходящо облекло за случая си свършили работа. Аз там не виждам проблем. Всичко съгласно правилата, и тогава го казах и пак ще го повторя, поведнъж по два пъти на седмица ние изпращаме екипи от армията, които да обезвреждат невзривени боеприпаси. Ще промените ли нещо в работата си от тук на седне след този дебат? Ами, много така, как да кажа, все още оставаме пасивни от комуникационна гледна точка. Опозиционните партии държат инициативата, много са активни. Те заляха, примерно, медийното пространство с информация какви страшни неща ще се случат до Ямбол, ако ние построим казарми. И после казват, но вие ни се защитихте, нали? Вие ни обяснихте, ние бяхме по-добри. Изглежда да. Изглежда наистина са по-добре. Държат инициативата, трябва да направим нещо да сме по-активни в медийното пространство. Моля, всички реално и всички тези, които бяха подкрепили мотивите. Не говорим, тъй като вашите партньори в така нашата коалиция обвиняват, че конкретно здравеопазването, което не е ваша тема, но все пак, че зад това позиция интересите на Русия, зад това, което... Няма такова нещо. Този кабинет може и да не е перфектен, но по отношение на защита на националните интереси, мисля, че стоим абсолютно твърдо и категорично. Точно за националните интереси БСП ви обвиниха, че ваши роднини са свързани, цитирам, с фирмата, спечелила поръчката за доставка на военна техника за 11 милиона, така ли? Да, обясних го. Случаят е точно обратния, че не са свързани. Един от хората, които участват в консорциума, спечелил обществената поръчка, той има участие в фирма, която се управлява от моята съпруга. Обратното не е вярно. Това не е конфликт на интереси. Процедурата върви 4 години. Има и решение на съда, кой спечели тази процедура. Има и решение на моя предшественик, министър на отбраната, с който определя победителя в процедурата. Това се случва един месец преди аз да стана министър. Това обединение от две български фирми, реферирайки към повишените цени и инфлацията, иска увеличение на стойността на договора. Такова увеличение му е отказано тогава, когато аз съм министър. Те вече имат договор, надявам се да го изпълняват. Това е, и ако всичко приключи успешно, надявам се да е така. Ние ще имаме модерни системи, дронове, които са разработени и са произвеждани от български фирми. Това, за което говорят и всички опозиционни партии. Благодарим. Нека да довършим. Дмитър Сямов ли по него време е бил избран? Ами не, те процедурите в отбраната са дълги. Казах, 19-та година стартира нещо. После има процедура, подават документи. На тези документи се обсъждат, взима се някакво решение, някой обжалва съдебни решения. И когато си дойде времето по процедурата, който и да е бил министър, дори и аз да бях министър по това време, при положение, че има съдебно решение, аз нямаше да направя какво друго, нищо друго, освен да взема също решение, каквото е взел моя предшественик. Добре, но във случая няма и никакво съмнение за този конфликт на интереси. Разбира се,
И БСП не ги интересува има или няма, аз го казах и в пленарна зала. Те, ако считаха, че има конфликт на интереси, нямаше да занимават парламента, щяха да си подадат информацията в там КПКОНПИ или който се занимава с тези неща. Какво ще струва малкия град на НАТО, Краянбол, който бяха? Малкия град на НАТО не мога да кажа, ти първо трябва да започне проектирането. И сега чух днеска така много хубави идеи, че ние трябва да се грижим и за настаняването на военнослужащите, на техните семейства, деца и така нататък. Може пък да решим да го направим по-голям, да има възможности и за настаняване, но това е сега импровизация от моя страна. Да, трябва да решим какво ще заложим. И не мога да ви кажа преди да има проект, преди да е направено проектиране. Добре, благодаря. Споменах преди месеци числото 100 милиона, тъй като ако е над 100 милиона, трябва да влезе в Народно събрание. Това е някакъв праг. И си така, прогнозата ми е, че много вероятно ние да превишим този праг и да трябва да искаме подкрепа от Народно събрание отново. Нужните имоти на МЕО, какво ще става сега, замързихте продажбите? Ами има хубави идеи в Народно събрание. Аз след малко отивам в комисията по отбрана, там в точка разни, ако може, или в блицконтрола. Може да дискутираме този въпрос, как имотите, които са с отпаднала необходимост за Министерство на отбраната, да бъдат използвани, така че ние да осигурим жилища за военнослужащите. Там вариантите са няколко, нека да не предопределям към какъв вариант, но това е една не лоша идея и това би ни помогнало да, като един от многото елементи, чрез които ние ще търсим решение да окомплектоваме българската армия. Добре. Да, благодаря.